Уважаеми сънародници, преди броени дни българският парламент ратифицира международните договори за покупка на нови изтребители F-16. Това е дългоочаквана и необходима стъпка от модернизацията на българските военновъздушни сили за отбранителните способности на страната. Но тя не може да става за сметка на интересите на българските граждани и достоинството и суверенитета на България. Затова се възползвах от конституционните си правомощия и наложих вето на закона за ратификация. Решението на правителството тези международни договори да не стават публично достояние задължава народните представители да информират обществеността за характера на поетите задължения и получените срещу тях отбранителни способности. Задължителен е нов дебат в Народното събрание, който да даде ясен отговор как са защитени българските интереси по отношение на цената за придобиване от 2,2 милиарда лева без ДДС при 100% авансово плащане. Срокът за доставка на самолетите най-рано след 4-5 години. Орязаният пакет въоръжение, оборудване, обучение и услуги, при който самолетът остава с ограничени способности. Скрити и неуточнени разходи, които България ще плаща в последствие по отношение на инфраструктура, транспорт, въоръжение, оборудване, обучение, услуги, данъци и такси. Промяна в клаузите на договора едностранно по решение на изпълнителя, без съгласуване с българската страна. По отношение на цени, срокове и обем на доставки и услуги. Неустойки при неизпълнение. Поемането на задължения, свързани с скрити и неясни разходи, въвличат за десетилетия напред българските правителства в значителни финансови задължения. Освен това, разходите по придобиване, постигнати включително и с емитиране на нов дълг, поставят под въпрос възможностите за навременно осигуряване на липсващите способности. Държа дебело да подчертая. Не конкретният тип самолет сам по себе си, а наличието на реални способности определя авторитета и бъдещето на българските военновъздушни сили и нашата евроатлантическа принадлежност. Изграждането на съвременни отбранителни способности изисква всеобхватен подход и дългосрочно планиране. А в нашия случай при колосални за България разходи липсва дори дебат по изключително важни въпроси относно националната и колективна сигурност. Кога ще придобием пълният необходим пакет въоръжение, оборудване, обучение и услуги, който гарантира многофункционалните способности на самолета? Кога ще придобием способности за пълноценна техническа поддръжка тук, в България, без която ежегодната експлоатация на самолета се оскъпява? Кога ще изградим необходимата сложна инфраструктура? Кога ще закупим следващите 8 самолета? Кога ескадрилата F-16 ще придобие оперативна готовност? Кога, как и колко ще платим за всичко това? Всички тези обстоятелства генерират нестабилност за процеса на модернизация на българските военновъздушни сили и излагат на риск модернизацията на сухопътни войски и военноморски сили, без която и самият проект
за изтребители става несъстоятелен. Поемането на публични разходи, особено в страна с масова бедност и задълбочаващи се социални проблеми, изисква максимална прозрачност и отчетност. Огромните разходи, които ще бъдат вложени в модернизацията на въоръжените сили, тези огромни средства не са нито на министър-председателя, нито на правителството, а на българските граждани. Затова Народното събрание следва да изпълнява конституционната си роля и да контролира изпълнителната власт, а не да се превръща в нейн рупор. Нека не забравяме, че и правителството, и Народното събрание носят отговорност за действията си изключително и само пред българските граждани. И не някой друг, а българското общество определя тяхната легитимност. Припомням на народните представители, че са положили клетва във всичките си действия да се ръководят от интересите на народа. Затова и на българите се дължат ясни, категорични отговори, доколко това се изпълнява и какви са реалните последствия от сключените договори. Очаквам задълбочени дебати в Народното събрание и предприемането на адекватни действия. Благодаря за вниманието.